Защото като се изкривява, имало концлагери, тежък живот и царя бил монархът фашист, който искал да прати евреите. Е, сега, тези 5000 евреи, които останаха тук, бяха много лоялни към комунистическия режим. Имаше и българи, които бяха и партизани, които и те имаха такова виждане, част от тях. Ама голямата част на тези 45000 евреи мислеха точно както мен. И за съжаление, повече от тях вече не са живи повечето. Аз на броя тези, които бяха малки деца, не могат да се разказват, да бъдеш 20 години, поне 18 години, да имаш мнение по този въпрос. Ама, те имат, тези, които още помнят, имат много ясна помнят. И ако ги питаш, ако взимаш един унгарски еврей, който малко ми изненада, защото в Унгария има сега 400000 евреи там, макар че всеки ден през време на Холокоста 12000 евреи бяха изпратени на лагерите с смъртта. Това си експрес плат за смъртта, не е с станции някъде. И те още евреите се чувстват много добре, се чувстват както унгарци, защитени и така и така. Ако питаш български евреи, те имат съвсем различно. Те вярват точно както мен. На бащата на Самуел Ардити, Буби Ардити. Това беше една от водещи българските личности тогава. И той написа в еврейската енциклопедия тогава, защото още нямаше компютри и така, че български евреи бяха спасени само заради защитата на царя. И това той държеше до последния ден. И той е потомък на тези времена, както Таджа е потомък на тези времена. Те всички помнят какво беше и кой защити тук. Това беше защитата. И ние сме децата на тези хора.